Радо, ето го. Здрасти. Вие не го познавате, за пръв път чувате за неговото съществуване. Как сте? А, добре, само след 10 секунди днес играем Quake, забравих да кажа. Аз съм много И... добър на FPS игрите, Мела. О, аз преди много играех Quake, ама... Аз съм с Basic Railgun. Да, фак, още не съм почнал някакво мобби. Кофти. О, фак и аз. Интересно. О... да фак, хем аз го убих, хем той мобби, не знам как стана това. Едновременно се стрелна. О... Тук те игри... А, не, Fall Damage няма, окей. Супер. Той ма прецака. Дабъл кил направи. И аз направих дабъл. Също като и прасе. Фак. Как си на второ място, е? Какво? На второ място си. Еми аз преди играех доста. Еде. Еде как мога да. Един чака тук се замина. Фак. Добре, бе, браво. Тоз го видях и не знам защо не стрелях. Аз много мразя кулдауна. Доста е кулдаун, аз мразя такви зе чакалят. Да кой моби? Ще му щупя главата. Ти като така вдъчи. Сега да ще ни мърдаш. Фак! Ето та! Ти не моби? Не. Не, аз бях за тебе и не смята да целя. Шрек! Аре бе! Направих трипъл. Фак. Добре. Рип. Още си на второ, аз колко? 8 точки. Сигурно на второ ще се остана, не? Как не го оцелих, бе? Аз го убих споко. Airshot, направо във въздуха. Трипъл. На трето място. 360 на скоп. Да фак! Хем аз го убих, хем той ме уби. Аз съм... Шит. Не умри, бе! Какво стана? Кой би, бе? 25 точки се прави. Гитар Гутен, аз съм на второ място, ц на трето. Знам. Та, одеве забравих да кажа, като почнахме видеото, че профила на Радо в YouTube е Sir Belief и ще има линк в описанието. Пак той май няма Моето. видеота, не знам. Не, нямам. Нов съм. Все още не го знам, ти сега ти записваш ли го? Да. Иначе може и да има видео, като гледате, не знам. Ела пак на това, на Quake. Айде, ето ма, чакай. Ето та. Айде да играем на... То хъстулца напълни. Аз не го гледам. Ела на Apex 2. То пак само за един има, не. Ето тук 5 от 2, виждаш ли го фарах? Не сега играх на него, не. Там бяхме. Дай това Apex 2 от 2 дете. Айде, влизам. 2 от 8. Да. То името на мапа там 2. То с мап го мразя. Тя е много малък някакъв. Аз съм ги играл много. Аз преди редовно играх. Аз нямах нерви за да си игра, човек. В смисъл такъв. TF2 и т.н. супер такива бързи игри, примерно. Супер, обаче на... Не, но тъс ми много някаква. Аз съм в добро настроение, иначе знаеш как мога да режеш като на ти нещо. 3, 2. 1. Basic Railgun тара. Майка му лева. Кой му... Напсувах без да искам, съжалявам. Спокойно е. Няма да го махам ти, защото... Всичко трябва да е натурално да ви кажа. Yes! Аре, аз точно никой не съм видял да оцеля, бе. Тук на някой имам един много як удар, ще му направя един 360 MLG. Yes, монтаж. Ето го. Yes, рип. Аре, защо няма никой, бе? Къде са всички? Не знам, аз съм на първо място, тук има някакъв... чакалят. То с мап за ти го мразя, защото всички чакалят. Го убих. Чакай, натиснах върху пикан. И умрях, супер. Мерси, че ми казахте, че пикана може да натиска. Откъде скачвам? 360, видях някой. То спак как може да сложи
дърт за глава е. Да бе, тия виповете са много опи, човек. Кой ме уби? Виж, този мап ма водиш, брат, аз не съм добър така. Аз да водя само, защото бивам всички в гръб. Аз не знам никой къде. Едно в едно с този вип винаги ме бие, защото той някой... ето да. Кой? Аз. Добре, бе. Аз тук много... Здрасти. Да fuck, и двамата са... О, фак! А! Умри, бе! О, бра! What the fuck, бе? Кулдаун е много смутан, аз... Знам някак стоим и се гледаме, брат. С някакви мутики. NG Game 12 направо. Този вип. Аз не знам, то нямаше ли различни видове мутики? Има, да, ама или ти трябват много пари, или ти трябват випове. Да, аз мисля, че преди имах. Добре, как му... Точно няма споря с този, направо. Мама ти стара.